Днес ще играем Майнкрафт. Така, добре. Стана хубаво. Хубаво местенце. Ако се чуя, че той не снимам сървъра, нещо се бъгна. Но може и да снимаме с Ради БГ. Браво на мен. Абе. Добре, да взема храна малко, защото като гледам. Добре. Всъщност да видя каква тази пещера тук. Въглища, супер. Охо, въглища. Ще се огледам нещо друго. Нямам се да виждате сега. Сега ще направя кирка. Добре, се опитам някаква хубава къща да направя. След въглищата, защото ще ми трябват, нали? И въглища, факли за къщата. Тя се не обичам обикновено да си я правя с. Чакай, сега така, добре. Сега сме добре. Добре. Хоп, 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 готово. Почваме да купаме въглищата. Надявам се да виждате. Добре, 13 въглища са достатъчно, мисля. Добре, ще направя факли. Може да го взема като къща гордо. Това става за къща. Окей, ще му сложа факлите тогава. Защо го мисля? Защо го мисля? Ще се го направя така и готово. Ето ми е бъдещата къща. Така, сега да видим дали ще може да сленим. Да разгледаме тази пещера. Тази пещера да разгледаме. Че въглища. Трябваше да си усетиша това.
Добре де. Добре, гордо ще скараме зимата с тия въглища. Кой има зима изобщо тук? Има да е, но... Гледах едни епизоди в YouTube. На един дет искал да снима поредицата на GTA San Andreas. Вика, че нищо не знае какво трябва да се прави. Обаче искал описнало да гледа някакви тапаци, дет само са правили, че може да направят тази поредица и той почна да снима. И така. Обаче става много тъпо. Много тъпо насякаш се. Нещо може да има долу, затова искам да слезем. Не, ще има сега. Нищо няма. Ето така. What the fuck? What the fuck? Стига. Сериозно ли е пълна тъптия? Татка ще. Тук ще няма нещо сега. Айрон! Оли. Добре да сега. Сега ще го изпратим пак. Там надолу. Ама трябва да скача първо догоре да си взема дърво. Но това как ще стане? Бам! Чай първо си взема. Какво? Добре, хора, това беше всичко от мен. Ако ви харесал клипа, моля абонирайте се, коментирайте или харесайте.